Новопостроените къщи в село Белащица са едни от най-търсените оферти на пазара. Отделете минута за тази красавица на 2 етажа с акт 14 и с РЗП 240 квадрата в парцел от 587 квадрата с гледка към Пловдив. На първият етаж разполагаме с дневна трапезария с височина в най-високата си точка 4,6 метра. Френски прозорци и излаз към веранда с прекрасна гледка. Към къщата има и обособен двор с смарт поливна система, хидрофор и собствен сондаж. Мокро помещение, което води към голяма баня с тоалетна. Обособено помещение за климатизация, термопомпа, въздух, вода, която се управлява чрез Wi-Fi. Изградено е и подово отопление. Къщата е с двойна система гипс-картон против запалване Pro 60 термогипс. На вторият етаж ни посреща предверие, родителска спалня с баня и дрешник. Баня с тоалетна и 2 спални завършват тази страхотна къща, която разполага и с паркомясто. Ако имотът ви е харесал, телефона на Кристина е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.